Бременният мозък обяснен научно. Отварям си хладилника и вътре мобилният ми телефон седи спокойно и ме чака. По истинска история. Разсеяността е присъща на бременните, но знаете ли, че за това си има съвсем истинско научно обяснение? Оказва се, че така мозъка на жената намалява размера си през бременността. Учените са установили, че сивото вещество в женския мозък намалява в едни специфични области, отговорни, забележете, за социалните умения и формирането на привързаността. И най-любопитното е, че именно тази загуба на сиво вещество засилва привързаността на майката към бебето. Освен това и помага да разбира по-добре неговите нужди и емоции. Не се притеснявайте, тук идва момента да ви успокоим. Този процес е обратим, евентуално. До 6 месеца след раждането мозъкът възвръща първоначалния си размер. Клетките в него намаляват размера си по време на бременността, но не и броя си. С други думи, плътността на невроните си остава същата, поради което капацитета на мозъка се възвръща към нормалното след раждането. Не, че това променя факта, че вие продължавате да мислите само за памперси, мляко, сополи. Аз съм Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика. А за още допълнителна информация следете канала ни редовно. Не пропускайте!